Здравейте, уважаеми зрители на TV+. Стават и грешки понякога. Това е положението. Литекс Локомотив Пловдив. Среща от полуфиналите в турнира за Купата на България. След малко започва второто полувреме на този двубой. Резултат 0-0 след първите 45 минути. Може би в по-голямата част от този матч до тук превъзходство имаха домакините, но в края бяло-черните показаха своите зъби с удара на Даксон, с някои включвани на Здравко Лазаров по лявото крило. И така, вече на осветление започва тази втора част под ръководството на Таско Тасков с асистенти Венци Гаврилов и Цветан Трифонов. Огнена ферия в сектора на гостуващия тим, там където са ултрасите на Локомотив. Наистина това е хубаво да се види в този момент. Иначе състава на Литекс за началото на втората част е същия както и преди почивката. Номер 1 Илко Пиргов, номер 16 Страхил Попов, номер 33 Николай Бодуров, 18 Илия Миланов, номер 3 Петър Занев. Вътрешни халфове номер 6 Максим Жос и номер 23 Небойши Еленкович. Отдясно на халфовата линия 77 Галин Иванов. Отляво номер 17 Георги Миланов. На върха на атаката Марсел Никасио и малко зад него с номер 7 Христо Янев. Никасио е с номер 99. Локомотив Пловдив е в състав номер 12 Иван Караджов, 2 Жереми Родригес, номер 5 Юнес Бенжелюн, номер 4 Михаил Венков, номер 15 Ангел Йошев. Средата на терена 23 Даниел Георгиев с жълт картон и 16 Христо Златински. Отдясно 10 Сережини, отляво 77 капитана Здравко Лазаров. На върха на атаката с 87 Даксон да Силва и с номер 7 Йордан Тодоров край него. Всичко това стана заради принудителната смяна, която направи Мил Велев, заменяйки Христо Спасов, който се контузи с Йордан Тодоров. Сега много димки и летящи факли на терена в Ловеч. В половината на Овчари не си поплюват изобщо феновете на Локомотив. Пожарникарите също се намесват. Временно играта е спряна, докато се разстеле димът и докато условията станат нормални за футбол. Здравко Лазаров взе участие в почистването и още една факла все пак беше хвърлена с гръм. Не сме и очаквали нещо различно от феновете на Локомотив. Емоционална, експресивна публика. Далеч по-тихи и скромни са запалянковците на Литекс Ловеч. Сега Максим Жос връща топката във владение на гостите. Фейр плей от негова страна. Приятен удар между Серджиньо и Илия Миланов. Решението е тъч в полза на Локомотив. Венков. Сега Венков ще играе от близката страна тук пред сектора. Здравко Лазаров опитва да гардира срещу Страхил Попов. И печели тъч. Даксон центрира, намеса на Бодуров. След това Жос пострада от високо вдигнат крак на Даксон. Извинява му се бразилеца. Непозволена намеса. Жереми Родригес. Той е по-предпазлив в офанзивен план, не се включва толкова често. Сега е извършено нарушение срещу десния защитник на Локомотив. И нарушителя е Христо Янев.
Въпреки че това може би му е първо нарушение, степента на грубост беше доста висока, затова и картона е в ръката на Таско Тасков. Жълт картон за Христо Янев. Докато трае оказването на лекарска помощ на Жереми Родригес, нека малко да се отделя от турнира за Купата на България КТБ. Уважаеми зрители на TV Plus, и ви напомня, че след по-малко от 3 часа в ефира на TV Plus ще може да наблюдавате голямото дерби на междинния 33-ти кръг в Премиера дивизион между Атлетико Мадрид и Реал Мадрид. Само една точка разлика между Реал Мадрид и Барселона и голямо напрежение в лагера на Жозе Мориньо. Срещу тях Диего Симеоне и компания решени да постигнат първа победа от повече от 12 години. Връщаме се в Ловеч, където Здравко Лазаров предстои да центрира в наказателното поле. Понакуцвайки, Жереми Родригес се прибира към централната линия, за да получи разрешение да влезе обратно в игра от Таско Тасков. За сега такова няма. Може би ще стане след изпълнението на свободния удар. Само един човек на стената и това е именно Христо Янев. Прострелно центриране, успява да се намеси Максим Жос. Никасио. Странно отиграване на Никасио. По-скоро удари топката с рамо. Занев поема на гърди и се плъзна доста опасно срещу Сержиньо. Още един фаул срещу Здравко Лазаров. Този път Еленкович е виновния. В началото на второто полувреме, като че ли Даксон играе леко в ляво, а Бенжелюн нямаше време да се върне в своята зона и остава близо до наказателното поле за поредното центриране, което вероятно ще видим сега отново от Здравко Лазаров. Опит за стрелба директно към вратата. Предвид голямата дистанция имаше време за Пиргов да се позиционира добре и да реагира, ако се наложи. Илия Миланов под преса от Даксон. Избра най-безопасното продължение. Сега Страхил Попов и Галин Иванов буквално подариха топката на Христо Златински. Здравко Лазаров отново е на тревата. Вероятно ритнат от Илия Миланов. Таско Тасков не видя този сблъсък. Извинява се Илия Миланов. Служебно потупа Здравко по рамото, но на ветерана изобщо не му до това в момента. Настъпване върху лявата бутонка. Това се случи в този миг. При тази подредба в атаката на Литекс сега най-отблизо ще слуша указанията на Стоичков. Дясното крило Галин Иванов. Доста често в този матч Здравко Лазаров е на тревата. Когато си почти на 36, възстановяването е по-бавно, по-трудно. Няма се очудя, ако по някое време през втората част Здравко бъде заменен. Иначе излишно е да се споменава, че при равенство в редовните 90 минути има две продължения по 15 и евентуално дуспи след това. Христо Янев. Опит да намери Никасио. Бенжелюн е по-бърз. Златински. Посветил се повече на работа в дефанзивен план Христо Златински и не можем да виждаме от него начало на конкретни атаки.
Сержиньо, Даксон, Данчо Тодоров и Здравко Лазаров. Това е оперативната нападателна четворка на Локомотив Пловдив. До тук добре за Данчо Тодоров. Елиминира Занев. И след това нарушение за картон на Николай Бодуров. Пореден жълт картон в този матч. Сега потърпеше Николай Бодуров. Трима човека от Литекс. Попов, Бодуров и Янев. Плюс Даниел Георгиев от Локомотив Пловдив. Това са четиримата санкционирани в матча до тук. И пак позиция за прострелен пас или може би директен фалцов удар на Здравко Лазаров. Центриране на Здравко Лазаров и успява да избие там Илко Пиргов. Ъглов удар за гостите. Даксон сега. Подхлъзна се Еленкович, центриране. От далечната страна Здравко Лазаров очаква. Той е в наказателното поле. Здравко Лазаров. Мек пас. Разбъркване и игра с ръка на Небойша Еленкович, който коректно си признава. Предварителните прогнози на букмейкерите сочаха за фаворит отбора на Литекс. Коефициентите за победа на оранжевите са около 1,50, 1,60. Равният матч се оценява на 3,20, 3,40. Победата в редовното време за Локомотив е оценена на около 4. Както вървят нещата обаче, двуостро, равностойно, нищо чудно матчът да завърши наравно в редовното време. Мишо Венков. Тръгва Стержиню към него, не уважи спринта му Венков и потърси комбинация с Здравко Лазаров. Йошев и Бензелюн постоянно си препредават. Никасио труден е за опазване бразилица, макар и не толкова маневрен днес. Отсъден е авантаж. Стоичков претендира за свободен удар, но неговите възпитаници така разиграха бързичко, че арбитъра просто пусна авантажа. Никасио се изправи веднага. Страхил Попов отясно. Интересно центриране. Златински дава шанс на Мишо Венков да чисти, който замахна лъжливо и след това надхитри Галин Иванов, но пък тъчът за Локомотив Пловдив е почти до флагчето за ъглов удар, което означава насищане в тази зона на играчи в оранжево и трудност при изнасянето на топката. Размина се във въздуха Златински. Георги Миланов. Страхил Попов към Христо Янев, далеч наляво. С всяка една изминала минута до тук, вероятно страхът в представянето на всички става все по-голям. От това да не бъркат. По-внимателни, по-подсигуряващи се с пасове назад и все по-малко търсещи риска. Свободен удар за Литекс. Христо Янев и Здравко Лазаров се редуват, когато има такива статични положения. Петима, шестима футболисти в оранжево около наказателното поле. Янев, много късо изпълнение, съвсем елементарно беше за Златински да изчисти. Съвсем нормално и Стоичков му се скара веднага с две високо вдигнати и разперени ръце. Пропиляха тази възможност с просто по-късия пас на Христо Янев. Никасио сега битка с Йошев. Никасио. По-бърз от него е Венков.
Няма как, не му е силата на Даксон да бъде централен нападател, да се бори за топката. Сега Занев се включва, това може да бъде опасно. Занев, центриране към Галин Иванов. Ъглов удар за домакините, почти от аут линията Галин се опита да върне, но там Венков блокира неговия пас. Още веднъж интересното центриране към далечната града. Много трудна позиция. Максимумът, който можеше да вземе Галин Иванов, беше именно този предстоящ корнер. Христо Янев. Този път центрирането е по-успешно. Разбъркване там. Замахна Бодуров с глава. Сержиньо за Даксон. Веднага пресиран от Занев. Сержиньо тръгва. Свободна зона. Сержиньо по лявото крило. Двама срещу него. Страхил Попов и Галин Иванов. Сержиньо. Подхлъзна се за малко Галин Иванов. Ето го Даксон. Търсят игра с ръка гостите и тук Бодуров извършва нарушение. Таско го предупреждава устно, защото ако има втори жълт картон, това ще означава и червен за Бодуров. Посегна опасно с крака напред Николай Бодуров. Това по-скоро трябва да е картон, но Тасков може би ще мине с последно предупреждение. Наистина на ръба беше посягането на Николай Бодуров. Да видим още веднъж. Тасков отстъпва. Бодуров заедно с него. Янев и Еленкович се опитват да влияят на решението на арбитъра. Тасков наистина го предупреждава. От скамейката на Локомотив оспорва това решение. Емил Велев е готов да нахлуе на терена. Нищо чудно Тасков да изгони старши треньор на Локомотив Пловдив сега за прекалено оспорване. Ето го Бодуров с бутоните напред. Факт е, че може би не докосна Сержиньо, пък си беше опасно посягане. Опасно посягане за картон, който Тасков не посмя да извади. Локомотивци се здобиват с добра възможност. Сержиньо центрира. Най-предвидлив е Еленкович. Остана паднал футболист на Локомотив в наказателното поле. И това сякаш е Данчо Тодоров. Всичко дойде от колективните грешки и на Страхил Попов, и на Галин Иванов, които не можаха да се справят с Сержиньо. Стоичков седна на скамейката до Петко Петков. Страни обаче от официалната пейка на Ловеч на едни помощни столове, за да обсъдят вероятно какво може да измислят от тук насетне. Бодуров в центъра към Максим Жос, който не блести особено в днешния матч, повече с мисъл за дефанзивните си действия. Илия Миланов. Финт срещу Даксон. Запази самообладание младия защитник. Златински получава разрешение да се върне в игрището. Лазаров печели срещу Христо Янев. Страхил Попов. Жос. Занев. Неудобно му е да центрира с десния крак. Не се чувства сигурен, затова и върна към Георги Миланов, който може би е най-инертният футболист на Литекс от началото на второто полувреме. Твърде малко играе с топката. Атаките преминават по-често през Янев и Галин Иванов и Никасио. Сега Бенжелюн застана с тяло, препречи пътя на Георги Миланов.
Отнета топка от Бенжелюн. Сержиньо към бранителя. Хвана в крачка Данчо Тодоров, но пък той успя да стигне до топката сега. С трима в отбрана са локомотивци. Докато Бенжелюн се върне и вземе позиция. Венков напред за Даксон. Продължават без смени и двата отбора, с изключение на принудителната на Христо Спасов. Галин Иванов заби се между двама футболисти на Локомотив и логично загуби. Йошев. Даксон сега сам, няма никой около него. Това е възможност. Тодоров тръгна на много интересно включване. Жереми Родригес край наказателното поле. Родригес! Пропуск на бранителя. Отвори му се добра възможност да шутира и го направи. Нямаше достатъчно сила този удар, но пък беше доста коварен. Първата що годе е смислена атака на Локомотив през второто по време, като изключим няколкото центрирания в наказателното поле на Здравко Лазаров. Но така е, фактора домакинство е в техен минус. Липсва им подвижния бърз таран с номер 9. Даксон играе на типична позиция. Въпросът е кога ще тръгне на сменя Емил Велев, до кога ще изчака още малко в това статукво да се развива матча. Даксон пресира Будуров. Георги Миланов. Поне 10 метра премина необезпокоян в центъра. Сега към Христо Янев. От това може да излезе нещо. Янев наляво за Никасио, който избягва на крилото. Никасио в центъра и Галин Иванов. Никасио. Шут на Никасио над вратата. Сега локомотивци търсят отговори. Кой е виновен за остротата в тази атака на Ритекс? Кой си изпусна човека? Кой не си беше в зоната? Не би трябвало двата отбора да бъдат изморени, отделните футболисти, защото програмата беше така направена, че Локомотив игра с Видим още в петък. Това е цели 5 дни преди днешния двубой, пък Ритекс имаше матч в събота. Специално БФС размени някой двубой, за да имат почти равен брой дни за почивка преди този матч съперниците. Никасио авантаж се получава тук. Галин Иванов е в дясно в центъра. Миланов. Никасио продължава сам. Много технично копна топката Даниел Георгиев. И така спря устрема на Никасио. Георги Миланов. Христоянев е дублиран от Занев. Владее сега подаване отново за бразилския таран. Поредните жестове на Христо Стоичков. Свалете топката долу, пасове по тревата, без високи топки. В средата на второто полувреме все още няма ясна идея кой евентуално би могъл да бъде победителя в този матч. Втория финалист за купата на България КТВ срещу Лудогорец. Златински. Даниел Георгиев. Притиснат от Никасио. Интересно подаване за Мишо Венков и там Страхил Попов предпочете да не рискува. Здравко Лазаров сега опита с тяло и беше близо до това да преодолее Илия Миланов. Корнер за Локомотив Пловдив точно в началото на 70-та минута. Пред сектора с гостуващите фенове. Опита се да притича Мишо Венков, но Даксон не го видя. И това
това веднага ядоса леко Емил Велев. Центрирането е факт. Изчистена топка, която излезе извън стадиона. Някой може да и се зарадва утре сутринта, евентуално. Нов корнер. И пак Даксон, 6 човека в бяло и черно в наказателното поле. Слабо изпълнение. Иван Караджов в крайна сметка. От такива карамболи никой няма полза. Оглежда се Стоичков за смяна, след като пак се навика този път на вратаря Биргов, че избърза с хвърления пас. Занев. Георги Миланов. Не можа да намери стоящия вдясно от него Еленкович. Страхил Попов. Ветеран Еленкович получава срещу него и Мишо Венков. Еленкович почти до аут линията. Йошев. Към Сержиньо. Сам срещу трима. Даксон сега. Атакува веднага от Илия Миланов. Безкомпромисен е защитника, но извършва нарушение. Ще има смяна в отбора на Литекс с номер 14, млади албанец Армандо Ваюши. Докато му дава указание, Стоичков докосна с пръст слепоочето си, сякаш му каза: искам да мислиш вътре. Ваюши дойде през зимата. Много обещаващ футболист. Този сезон му е адаптационен в състава на Литекс. Предполагам, че или Галин Иванов, или Георги Миланов ще излязат, защото и Ваюши е флангови футболист. Чакаме номера. Галин Иванов. Галин Иванов напуска, вместо него Армандо Ваюши. Смяната е факт в 72-та минута. Само че Ваюши се премести от ляво. Христоянев дойде тук от дясно, а Георги Миланов в центъра зад Никасио. Така размести своите футболисти Стоичков за оставащите по-малко от 20 минути до края на редовното време. Здравко Лазаров от нищо направи нещо, но в крайна сметка топката е в аут. Определено няма да бъде в негова полза, ако мачът е в продължение, тъй като той става все по-изморен. Може и пък това е целта на Емил Велев. Будуров. Сега Янев сбърка. Венков отнема топката. Венков се пуска по крилото. Трима човека срещу него. Даксон пред наказателното поле. Даксон тръгва на финт. Даксон. Жълт картон за симулация на Даксон, тъй като наистина се строполи сам, без Максим Жоз да го докосне изобщо. Може би имаше игра рамо в рамо, но само толкова. Жълт картон за Даксон да Силва. Не, абсурд е да се говори за каквото и да е нарушение тук.
Ангел Йошев. Далечно подаване, Здравко Лазаров дебне там. И извършва нарушение в атака срещу Страхил Попов. Подпря. Здравко подпря младия си съперник. Напрежение за Будуров. Илко Пиргов сега намери вярното продължение към Занев. Четвърт час до края на редовното време. Литекс, Локомотив Пловдив. Втори полуфинален матч в турнира за купата на България КТБ. Резултат 0-0. Тези от вас, които са пропуснали първия полуфинал в програмата на TV+, нека да напомня, че в Симитли отборът на Септември загуби от Лудогорец с 1-4. Така че на 16 май единият финалист е вече сигурен. Отборът на Лудогорец. Все още не е ясно къде ще бъде финала, но според неофициална информация има 99% вероятност финала да не е в София. В зависимост от това дали два отбора от Северна България ще бъдат там, може би Стара Загора, ако пък Локомотив Пловдив и Лудогорец са на финал. Вероятно матчът ще бъде в Бургас, 16 май сряда. Сега изключително опасна ситуация пред вратата на Иван Караджов, защото предстои центриране от Христо Янев или Петър Занев. Отказа се Янев, остави на Петър Занев с ляв крак, вероятно фалцирана топка посока към вратата. Доста меко подаване. Таско ще назначи ново изпълнение. Сега вече може би ще се опита Христо Янев. Разбъркване и пропуск на Николай Будуров от 16 метра. Будуров не успя да затисне добре топката. Ето лошо изчистената топка от Мишо Венков. Получи се рикошет направо точката на дуспата. Какви 16 метра ги говоря и аз. Поддаде се на инстинкта си Будуров. Веднага шутира. Това беше правилното в случая, но не точно. Еленкович сега подцени, отказа се да скачи и Сержиньо владява. Опитният Здравко Лазаров успя да си изпечели тук свободен удар и сега без да бърза Сержиньо подсказа на Златински, че е по-добре да има изсипана топка фалцово в наказателното поле и там каквото стане. Да видим сега Сержиньо. Прекалено силно Илко Пиргов. Греда. И това е 1-0 за Локомотив Пловдив. Гол на Бенжелюн в 79-та минута. Каква грешка на Илко Пиргов. Матчът става адски интересен, защото гостуващият тим повежда в резултата. Да видим още веднъж на повторение какво точно се случи. Само след секунди то ще бъде факт. Ето го центрирането. Илко Пиргов. Топката е в гредата и там от половин метър буквално Бенжелюн засече с глава за 1-0. Не прецени добре Пиргов, че топката той очакваше, че тя ще излезе. Хвана се за горната града, така както правят вратарите, когато си мислят, че топката излиза в аут. Вместо това тя се удари в гредата и с глава Бенжелюн вкарва за 1-0.
Малко повече от 10 минути, плюс вероятно 3 добавено имат на разположение футболистите на Литекс, за да изравнят поне резултати и да докарат матча до допълнителни 30 минути. Веднага до Стоичков се появява като бъдеща смяна съвсем скоро Светло Тодоров. Сега обаче Здравко Лазаров излиза от дълбочина. Здравко Лазаров срещу Караджов, намесва се там Илия Миланов и топката е овладяна Страхил Попов. Нарушение на Здравко Лазаров. Светло Тодоров е готов да се появи в отбора на Локомотив. Вероятно Максим Жош ще излезе или някой от бранителите. От нищо стана нещо. Сега Никасио извършва нарушение. Каква груба грешка на Илко Пиргов. Лоша преценка и нищо повече за бившия вратар на Пирин, ЦСК и Черно море. Ето е смяната. Максим Жос излиза. Опорен халф за централен нападател. Няма време за губене от Христо Стоичков. А публиката на Локо Пловдив буквално полудя. Ако евентуално Литекс загуби, ще трябва да се посвети на битката за четвъртото място в А група, и то при положение, че отбора на Лудогорец не спечели финала. Финала е на 16 май. След него ще има още 2 кръга за разиграване в А група. Жереми Родригес напуска временно игрището, за да получи по-адекватна помощ. Пред погледа на арбитъра Еленкович овладява, докато Здравко Лазаров претендира за нарушение и избърза с паса Страхил Попов. Тъч за гостите. Здравко Лазаров добре гардира срещу Христо Янев и Страхил Попов. Там притичва и Даксон. Ще търси да спечели корнер. Подаване. Възможност за Сержино. Твърде далеч избяга топката. По-бърз от него е Георги Миланов. Човекът, който сякаш не играе през втората част. Много рядко комбинира с отборниците си. Топките не минават през него. А беше толкова креативен през първата част. Сега се подхлъзна Бодуров и пловдивчани владеят. Здравко Лазаров. Срещу него Попов. Дублиран от Мишо Венков. Шанс пред Йордан Тодоров. Не можа да спре по най-добрия начин. Занев. Около 4 минути след гола спечелиха пловдивчани и не позволяват на Литекс да организира атака. Такива са указанията и на Велев. Да не се прибира отбора в защита да пази резултата. Напротив, да си играе максимално агресивно и максимално бързо съперника да се пресира. С номер 44 Любомир Витанов. Един от опитните футболисти в българския футбол. Възпитаник на Новоградската школа. Опорен халф. Намерението на Велев е безспорно да забърка малко повече бетона в предмостието на наказателното поле. Ваюши отдясно към Янев. Това може да бъде опасно. Христо Янев. Меко центриране. Светло Тодоров е изпреварен от Бенжелюн. Еленкович за Ваюши. Веднага към Янев. Претендират за засада гостите, но такава няма. Христо Янев. Финт срещу Мишо Венков. Страхил Попов. Интересен пас. Никаси, опростете. Овладява Йордан Тодоров. Припомняйки си, че големи период от кариерата си игра като десен защитник в ЦСК. Бодуров оставя за Илия Миланов. А Витанов не може да влезе в игра, просто защото няма спиране на същата тази игра. Ваюши. Георги Миланов. Има ли кой да се нагърби и да вкара така важния гол за Литекс? Занев. Георги Миланов. Неуспешно центриране. Никаси овладява пред дъгата. Надясно за Янев.
Центриране. Успява да лови Иван Караджов. И сега бърза топка за Здравко Лазаров. Сержино се скара доста сериозно на Караджов, че твърде бързо изпрати топката напред и не успокои малко темпото. Очевидно локомотивци са изморени. Отдясно Страхил Попов. Янев. Навлизаме в последните 5 минути на редовното време. Литекс Локомотив Пловдив 0-1. Страхил Попов. До него е Светло Тодоров. Попов. Надясно за Янев. Коварно центриране, след което Йошев изчиства и това ще бъде корнер за оранжевите. Веднага накара Стоичков и Бодуров и Илия Миланов да се включат в наказателното поле, а тук някъде ще бъде извършена и смяната в състава на гостите. Излиза Даниел Георгиев. Пълна смяна, опорен халф за опорен халф. В игра номер 44 Любо Витанов. Сигнал за корнера. Христо Янев. Центриране. Разбъркване там. Няма кой да нанесе удар. И това е шанс за Даксон и Здравко Лазаров. 2 срещу 3. Любо Витанов веднага се включва. Има свободна зона пред себе си. Изчаква без да бърза. Вероятно ще търсят повече пасове гостите, за да печелят време. И сега Еленкович в центъра извършва нарушение за жълт картон. Удобен момент за Здравко Лазаров да полежи още на игрището и да спечели някой друга секунда. Администратора на Локомотив Пловдив привиква при себе си още едно момче от резервите. Това като че ли е Илиян Йорданов, без да бъда много сигурен. Не претендирам за тънък познавач на пловдивските футболисти. Но тактиката на Емил Велев е на път да се оправдае с успех. Той буквално е на път да излъже Христо Стоичков и компания. Разбира се, с големия подарък на, сигурен съм, най-нещастният човек в отбора на Литекс, Илко Пиргов. Заради грешката, която допусна. Бързи указания на Емо Велев към Даксон. Сега Здравко Лазаров ще излезе извън игрището. Сержиньо към голмайстора Бенжелюн, който побутна Страхил Попов. Нарушение във вреда на Локомотив. Бодуров. Грешка на Николай Бодуров, възможно за Здравко Лазаров. Здравко Лазаров не можа да нанесе удар, подхлъзна се в лош момент нападателя на Локомотив. Иначе действието на Николай Бодуров буквално вбеси Стоичков с номер 11 Илиян Йорданов. Точно така. Младо момче нападател ще влезе в игра, вероятно на мястото или на Здравко Лазаров, или на Даксон, по-вероятно Здравко. Сега Ваюши. Венков избива. Няма и 2 минути до края на редовното време. Попов. Янев. Плътно отдясно след излизането на Галин Иванов. Центриране. Закъсня там Георги Миланов. Сега Занев опитва да изпревари Тодоров. Топката излиза в тъч. Сега ще бъде извършена и последната смяна за Локомотив. Напуска Даксон. Един от двамата трябваше да излезе. Естествено Даксон ще се ръкува с Таско Тасков. А пък Илия Миланов напъна да се разправя с Даксон да излезе по-бързо. И ако това е жълт картон за Даксон, трябва да бъде втори жълт и червен. Локомотив Пловдив остава с 10 души малко преди Даксон да напусне като смяна. Даксон е изгонен с червен картон заради бавно излизане от терена. Има го и това в футбола. Илиян Йорданов ще се размие с участието си в тази среща. Сега Даксон трябва да влезе в тунела. Асистиран веднага от полицаите с щитовете. Ами бразилска му работа на Даксон. Защо му трябваше да се бави, да се ръкува с съдята, да излиза бавно към тъчлинията?
Така, в последните 30 секунди на редовното време и в добавеното Локомотив ще бъде с 10 души. А пък Даксон ще пропусне следващия матч на своя отбор. Янев пред наказателното поле, тънко подаване за Георги Миланов и пряк свободен удар за Литекс на около 19-20 метра. Нарушението беше на Ангел Йошев. Идеален шанс за Христо Янев. Матча вече е в продължението. Сега ще разберем колко е то. А всъщност Илиян Йорданов все пак ще влезе в игра, но на мястото на Здравко Лазаров. Емил Велев отива до Илиян Йорданов, въпреки че няма право да напуска техническата зона около скамейката. Сега Здравко Лазаров се прави, че не вижда, че трябва да бъде заменен. Трябва да предаде и лентата на ръката на Христо Златински. А пък Даксон ще пропусне едно наглед много лесно гостуване на Локомотив на 19 април, четвъртък, срещу Светкавица в Търговище. Адски нерви в края. 5 минути е добавеното време. 5 минути продължение на този матч. Ето я и последната смяна за отбора на Локомотив Пловдив. Публиката в Ловеч, феновете на Литекс освиркват Здравко заради бавното му излизане. Не вярвам обаче Таско Тасков да си позволи да покаже картони на Лазаров. Христо Янев ще спаси ли за пореден път Литекс той в толкова важен момент? Илиян Йорданов спринтира към стената, за да се включи вероятно и той в нея. Прескочи топката пред Христо Янев, за да му е на кръг вероятно. Психологически психоатаки по-скоро. Сега може би ще има още един картон. Таско Тасков упорства за разстоянието на стената до топката. Минутата е вече 92-а. Христо Янев. Удар! Какво спасяване само! Изключителен Иван Караджов. Невероятно насочване на Христо Янев в ъгъла, в който беше застанал Иван Караджов. Въпреки това ситуацията беше много тежка. Виждаме още веднъж на повторение. Топката влизаше под градата. Корнер за Литекс. От въздуха Страхил Попов и нищо повече. Аут. Много е вероятно заради забавянето около 2 минути при изпълнението на този фаул и при смяната да бъде добавено поне още 2 минути към тези допълнителни 5. Сега Светло Тодоров изхвърли една бутилка, с която феновете на Литекс замериха Иван Караджов и ядоса им се, че бавят времето. Литекс е пред отпадане от турнира за Купата на България КТБ. Любо Витанов. На принципа чистотата е здраве, отдалечи максимално топката от центъра на игрището. Тъч за Литекс. При едно такова развитие и крайен изход на този матч, Локомотив Пловдив ще има интерес Лудогорец да стане шампион на страната, за да се пусне в евротурнирите като финалист, ако естествено не спечели купата. Но да не бързаме. Караджов. Силно напред в половината на Ловчанли. Будуров отново не е особено убедителен. Еленкович. Светло Тодоров почти не е играл с топката, откакто влезе като резерва. Витанов. Отново същия принцип. Далеч и още по-далеч. Веднага Пиргов изпълнява към Страхил Попов. Будуров. Преса от Илиян Йорданов. Сега Еленкович е сам в центъра. Овладява. Георги Миланов. Пресиран от Любо Витанов. Миланов владее. Подаване за Ваюши. Ваюши. Възможност за Никасио. Никасио в наказателното поле. Никасио не можа да нацели добре топката. Венков претендира за фаул в атака. Марсело Никасио от трудна позиция със защитник на гърба си не успя да реагира тук. Добре, че Йошев се спря, защото това можеше да бъде и дуспа. Йошев посегна, но се отказа да направи пълния размах с кръка, за да не направи фаул. Последна минута на добавеното време. Попов. Еленкович атакуван от двама. Нарушение на Йордан Тодоров. Сега изкри между двамата. Забиха си главите една в друга. Бързо изпълнение.
Занев. Вляво от него е Ваюши. Албанец се получава. Корнер за Литекс. Александър Костадинов, четвъртия седа, постоянно дебне и опитва да удържи хора от щаба на Локомотив да напуска техническата зона. Христо Янев за топката. Центриране. Лошо подаване на Христо Янев. Ядоса се Стоичков и това е края. Локомотив Пловдив е на финал в турнира за Купата на България по футбол КТБ. След победа над Литекс в Ловеч с 1-0, а полицията веднага нахлу на терена. Поне 30 полицаи с каски. Фенове на Локо Пловдив също нахлуват, за да се радват с футболистите, а полицията се опитва да ги удържи, да ги изтласка обратно в сектора. Можеше да се очаква нещо подобно от състезателите и от феновете на Локомотив най-вече, с гола на Юнес Бенжелюн, проследен в 79-та минута. Локомотив стигна до финала след непростима грешка на Илко Пиргов. Така, за седми път в своята история Локомотив е на финал. Веднъж ще спечели Купата на Съветската армия. Сега ще имат шанс да се преборят с Лудогорец, който вече победиха преди 3 седмици за първенство в Пловдив. Много вероятно е матча на 16 май да бъде в Бургас. Така, Литекс Локомотив Пловдив 0-1. За вас коментира Бойко Серафимов. Останете с нашото коментарно студио и интервютата от пистата на стадиона с Росен Станчев. До нови срещи!